А? Не знам как да ти се отблагодаря, Жорж. Ами всъщност, Соня тук ли е? На курс е. По добри обноски. Не, за съжаление. А води курс по самоотбрана в един частен пенсионерски клуб. Къде? Пенсионерите в него решили, че не искат повече да бъдат беззащитна част на обществото и решили да... Да му се опълчат. Нещо такова. Дори написали протестна нота. Срещу кого? Срещу потисниците. И аз. Сега вече няма да се возя в градския транспорт. Къде са фитнес уредите? Соня ги продаде. Ама тя Соня сега къде е? Пенсионерския клуб. Да. Защо? Соня ли ти трябва? Не. Просто си мисля, че след като си сама... Да. Ако искаш, можем да... Искаш ли? За мен ще бъде огромно удоволствие. Елероните къде са? Ето ги. Боже! Боже, колко са малки! Виж ги! Побират се в фонтан. Жорж, не знаех, че си толкова чувствителен. Да. Малките неща ми действат много особено. Така ли? Веднъж се бях качил в едно такси и видях две малки боксови ръкавички да се клатят на огледалото. И за малко щях да се разплача. Мисля, че шофьора на таксито разбра това. И ако ме удари. С ръкавичките? Не. В сметката. Хората са много жестоки понякога. Да. Виж. Виж каква малка секретна игличка си носи на ръба на панталона. Това не значи ли, че... Какво? Си търсиш гадже. Да. И понеже игличката е малка, си търся малко гадже. Като години? Не, като размери. Ти колко си висок? 1,60. Сантиметър? Да, съм малечка палечка. Аз съм 7-те джуджета. И си търсиш Снежанка. О, Боже! Виж! Виж какви малки иллюминаторчи! Толкова е крехък и... Малък. Да. Таня, хайде да отлетим. Къде? В Оствана, Африка. Защо точно там? При малките бушмени. А малко багаж може ли да си вземе? Няма нужда. Ще отидем само за малко. Поне малък подарък за малките бушмени. Ще им подаря малката си секретна игла. А малкото гадже, което търсиш? Малко ще почака. За малко си помислих, че... Извинявай, Таня. Толкова малко ми трябва, когато се сетя за малките неща. Извинявай, наистина... Просто не трябваше да го яхаш. Нали искахме да полетим и аз малко повече се вживях. Няма проблем. Ще ти купя друг, същия модел. Има го само в детския магазин, в който се срещнахме. Аз... Така и не разбрах ти какво правеше там. Разглеждах. Обичаш играчките? Не. Всъщност да, но... Не това. Търсил си подарък на племенника си. Нямам племенник. А извън брачно дете? Ох, много нахален въпрос, извинявай. Нямам извън брачно дете. Имам само котарак. Черен. Прилича на малка черна пума.
Изпи в малкият си плетен кош. О, Жорж, толкова те разнежват малките неща. Пистол ме от тях. Нали каза, че... 37 номер. Номер на обувките ми. Търси обувки в детския магазин. Нека не болите. Извинявай. Не ме разнежват малките неща. Разстройват ме. Ти кой номер обувки носиш? Това не е важно сега. 39, нали? Ами... Обаче зимата, когато е студена, ми става 38. Но не е 37, нали? Ми не знам. Не съм опитвала, честно казано. И аз си свали обувките. Стига! Стига! Номерът на обувките не те прави по-малко... Извинявай. Няма нищо. Претръпнал съм. Просто понякога, когато усетя разбиране, се отпускам и... Разбирам те. Ето за това говоря. Минавай, когато можеш. Утре. Заповядай. Сутринта. Имам наблизо поръчка. Става. До утре. До утре. Какво четеш? Ужас. Знаеш какво е това? Протестна нота на частния пенсионерски клуб срещу подписниците. Днес Жорж беше тук. Куриера Жорж? Студент по антропология е. Трета година. Добре, добре. И какво? Сподели ми, че малките неща го разстройват. Еми, сигурно много се оглеждах в банята. Защо си толкова вулгарна сега? Ти защитаваш ли го? Таня, да не би да ти е показал малкото си нещо. Глупости! Що глупости? Аз днес видях едно малко нещо. Ако искаш, можем да поговорим за това. А за кое? Въобще не ми се говори за това! Пиви се! Лека нощ. Лека нощ. Аз съм Еничко, човече, на децата мил другар! Мъквай! Веднага след като се разделихме, отидох веднага в магазина. Купих го и едва му чаках сутринта. След ти го дори си. Заповядай. Този път знам как да ти се отблагодаря. Заповядай. Какво е това? Моите маратонки